Библията казва в Марк 10 глава 9 стих, и така, онова, което Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. От този ден нататък Божията воля за тебе е нея. И Божията воля за тебе е него. И няма друг начин. Нека никой да не ги раздели. Амин. Амин. И аз съм се опитал за първи път в живота на български да му прави поем. Когато пада дъжда и вятъра се вълнува, облаци кат има, нека тази дума заедно. Когато път е труден, когато сила свършва, камъни кат има, спомни си тази дума заедно. Когато избягат чувства, когато самотни сте, сянка като има, не забравяй тази дума заедно. Когато болки идват и здравето изчезва, болести като има, почитай тази дума заедно. Когато положението, радостта му липсва, като тъга има, дръж силно тази дума заедно. Когато приятелите ви не разбират вас, спорове като има, стойте до тази дума заедно. В изобилие, в глад, слънцето в нощта, като време също зуба, живейте в тази дума заедно. Когато смъртта идва, с Богом се опитва, като разделянето има, още важи тази дума заедно. Когато вечността сме и рай е нашия дом, като винаги започва и ангели даят хвала, и църквата прекланва, нека пак се обещава онази любовна дума заедно. Нека да се молим. Господи, още веднъж Ти благодарим за Твоята милост към нас. Благодарим Ти за Гошо и за Майя. И сега, като почват живота като една плът в Твоите очи, ние се молим да ги пазиш, да ги водиш в живот. Нека да намерят Твоето спокойствие. Нека да ги водиш през изпитанията. Ще минават, но нека да държат Твоята ръка. Или по-точно, държи тяхната ръка. Господи, бъди подкрепата им, щити им. Дай Твоите ангели около техния дом. Като имат деца някой ден, пази ги от Сатана, пази ги от света. Нека да ги възпитават в Твоите пътища. Нека да им дадеш мъдрост един с друг, любов един с друг, търпение един с друг, да не се измамва от никой, да бъдат чисти пред Тебе и тяхната любов да бъде пример за другите, как трябва да се обичат мъж и жена. Дай им всичко от най-хубавото, пази ги, дай им здраве, дай им работа, ако е Твоята воля, дай им богатство. И нека да свършва Твоята воля за техния живот в тази земя. Благодарим Ти за привилегията да се наричаме и Твоите деца и да се радваме заедно с две от Твоите деца, като се оженят днес. В Твоето име, Исусе, се молиме и търсиме Твоите благословения върху това семейство. Се молиме в името на Исус. Амин. Амин. И аз, като Библията казва в Бития, 5 глава, 1 и 2 стиха, дай ми моята Библия още веднъж. Тогава е Твоята. Библията казва: ето родословието на Адамовото потомство. В деня, когато Бог сътвори човека, Той го направи по Божие подобие, създаде ги мъж и жена, благослови ги и ги наименува човек. Или Адам. В деня, когато бяха създадени. И аз днес ги наричам семейство Гошо или Василов. What is it? Василов. И те имат да ни почерпят
Но не тръгвай без да ги поздравиш. Аз много се гордея във вас, много се радвам за вас. Съжалявам, Кейти не е тук да свири нещо хубаво за нас, да участва с нас. Но каквото сте направили днес, решението, което взехте, е безкрайно важно. И Бог ще ви даде спокойствие заради това. Но държ този момент, това е миг, който промени целия ви живот. И само аз свидетелствам, ако следваш това слово, става по-хубаво, по-сладко. Аз и Кейти, и не само на любовта, аз говоря за всяка част на любовта. Става по-хубаво. Не бъдете като старите хора, които не могат да търпят един друг или само живеят по същия покрив. Обичайте се. Аз и Кейти, ние не можем да пазим ръцете един от друг. Не трябва да ни видиш вкъщи. Не трябва да ни видиш вкъщи. Но не трябва да изчезва никаква любов от живота. И това Бог създаде, Бог ви даде. Радвайте се сега в това спокойно и бъдете щастливи за целия ви живот. Обичаме ви, ние всички ви обичаме и много се радваме за вас и за вашето семейство. Добре, аз ще приключа с една молитва, ще се моля за тези сладки там и тогава, ако вие искате да отидете там, когато се моля, тогава... Не, те ще останат там и вие можете да поздравяте, като вземате почерпите от там, от там. Добре, нека да се молим. Господи, ние ти благодарим за този ден. Благодарим ти, че имаме възможност да отидем на място, където хората следват Твоето Слово. Ние още веднъж се молим за Гошо и Майя, пази ги, но ние се молим за всеки, който е тук. Нека ти да пазиш всеки от нас, от изкушения, от зло, от лоши случаи. Пази ни, бъди с нас, пази нашите младежи, нека те да намерят другаря си. Нека те да пазят от греховете на света. И нека те да намерят щастие и радостта, които ти предлагаш в Твоето Слово. Обичаме те, Исусе, благослови сега почерпата, благослови останалото време днес, доведи ни обратно тук тази вечер. В Твоето име, Исусе, се молим. Амин. Амин. Добре, дай път за тях да